Един момента да пробваме новата придобивка, подарък от доктор Асен Аземов, съвместно с Иван Долински, който направи връзката. Маличката от доктор Асенов, другите неща са от Иван Долински. Делата са наши. Следваме ли? Ще работи ли? Направихме бавни оборотки, за да ни играем дълго, но да работи се използва прилично темпо. Снимай виновника за... Ето това парче камък. Това парче камък беше причината за блокирането. Нашите родни български производители на малт ни го дават и с камъни, което е много, много зле. Това е беги малт от черпан. Светъл ечемицен малт. Да видим какво е станало. На време. Се вижда, тук няма. Така, сега. Ето това е качеството на смилането, ядрената, снимай. Шлюпките са цели, а другото е наситнено. Мисля, че е перфектно. Между другото, като погледнем, това е температурата на водата. Да не пропускаме и това. Отдалеч сме отиснената, 38, 40 градуса, гоним 56 и когато прибавим малца да падне на 53 и ще оставим за първа пауза. Така. Перфектно работи, направо съм очарован. И сега идва ред на специалните малцови. Оха! Така, които са съответно, снимай. Тук. Около 3% трябва да е кара. Пилос 3,55. Кара, арома близо 6% и специал В, новия малц, модерен, който дава наситен хитлипарен цвят. На пивото специал В. Карамелови малци, които ще
градът и повторения вкус и аромат и цвят на бирата. Това е най-вероятно кара аромат. Колко не са. Това беше. Айде следваща проверка. И това дали ще го събере обаче целият малц. Един гласовен. И 52 градуса. Три, 54 вече. След малко пак ще проверим. Дали ще бъде успешна мисията с този редуктор, после ще го покажем, който двамата с Христоянов вчера сглобихме набързо, временно, да мога да не остане постоянно, както повечето неща направени временно. И така, до след малко. Следва да премерим киселеността на майша, като гоним така. Гоним стойности около 5,2. Не съм работил с тази вода в момента. Предполагам, че трябва да е по-кисел майша от обикновено, но ще видим. Ще направим замерване. Ако трябва после, ще направим корекция. Замерването трябва да стане при 20 градуса. Което е доста трудно да стане бързо. Не знам дали ще успеем. Надявам се. Добре. Не знам остатъците от вода дали бих оказали някакво влияние, но чак това на краища нещата са препоръчителни. Оператора казва с другата ръка, обаче питате ли дали ми е удобно? Мисля, че е чудесно. Шест и 1. Добре. 6,1 показва пресмесване. Сега ще отидем на компютъра. Заповядай. 6,1. Ето бай Велко. Пампов. Ми е направил екселска програмка,
където да смятаме. Значи имаме 6,1 измерно. Така, 73, не, водата обаче не е 70 литра. Не, 73 беше. Момент. Точно 73,4 правилно беше. Защото... Опа. 73,4 за добавяне 47,56 мл млечна киселина. Да отиваме и да го добавим. А корекцията се прави, за да създадем най-добри условия за работа на ензимите в малца. Това са 5 кубика. И 50 мл. Може би и да нямаме толкова, но колко имаме? 15. Двадесет. 25. 30. 35. Май, точно. 40. Айде, това беше. Бъркаме. И се надяваме всичко да е точно. В началото не съм коригирал пH-то и пак се ставаше биричка. Сега се опитваме да правим нещата по правилата и да видим какъв ще бъде резултата. Наистина е доста гъсто. Тук ще трябва много мощна установка, редуктор, захванат наистина зафланците, за да може да развърта тази смес. Като че ли започна да се движи по-лесно. Просто е застанал от един край. Добрата стара бъркалка е отново в действие.